2024 godina. Prviот par е Ана Петровска и Марио Ангеловски.
Следно имаме Јана Волчевска и Христијан Јанов. Svake dodržavate učenje? Сара Најдовска и Горан Гроздан. Следен пар се Дијана Христовска и Стефан Здравевски. Следен пар се Спаса Михали и Николче Симоновски. Следниот пар Сара Джеповска и Наунче Симоновски. Следниот пар се Теја Радевска и Кирил Нечовски.
Следен пар Теодора Рабаджиевска и Славчо Јановски. Следен пар Лила Милевска и Александър Масалков. Следен пар Лилияна Недановска и Александър Ламановски. Следен пар Симона Андоновска и Спасе Главчев. Следен пар Ангела Костовска и Петър Кръстиновски. Следен пар Теуна Колодизни и Димитър Кадески. Следен пар Ангела Котевска и Даниел Стойчевски. Следен пар Тана Янкова и Михаил Гошарев.
Fotowa Elena Gadowska i Bojan Popowski. Slijeden par Enisa Shakiri i Ergün Necip. Slijeden par Janur Daud i Mer Salievski. Slednji par Selili Krajovska i Kristijan Janov.
par Janur Daud i Harun Zekmanov. Slijeden par Teona Polodezni i Nikola Jankula. I za kraj Elmedin Rapovski, Akan Elmazovski, Zaim Islami i Džaner Elini. Ви благодариме на посетата и вниманието, нека им е честита матурата. Още една тура има. Много ги стигнахте. Вите! Виктор!
Έχει εγκληματισμό το κελέ. Εγκληματισμό το κελέ. Vardı 4 kişi için 500 lira sana gelmez. Haydi alın. Gidin. Hadi gidin haydi. Hadi Alo, getirelim abi. Şuradan getirelim. Gelsin sonra. Tamamdır. Hadi bekle. Çok güzel. Şurada bir sefer takdir vereceğim. Ne be? Ya böyle çifte koşuyor. Nasıl ya? Ya yerde uçuk.
olacak.